Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Александър Стефанов се интересува от това на какво се дължи слабото представяне на Макларън и какво да очакваме от отбора в следващите надпревари. Да, Макларън наистина не започнаха 2022 година по начина, по който това се очакваше да правят след тестовете в Барселона. Причината в някаква степен е, че имаха несъответствие в предварителните изчисления в конструирането на автомобила, особено по отношение на спирачките и това, което се получи на пистата в Бахрейн, още в първото състезание след Барселона. Се видя, че не всичко е добре калкулирано при тях, че колата не дава тези резултати, които те очакваха да има. След това в Джеда картината изглеждаше малко по-добра. В крайна сметка Норис се бореше за 6-то място, беше много близо до него, което е една позиция след най-добрите от останалите, като извадим лидерите на колоната, така че не е чак толкова лошо представянето им в последното състезание. Но, наистина, много под очакваното ниво. Според мен това, което е като основна причина за разочароващите резултати, е много радикалната промяна, която те направиха, за разлика от много други отбори, в аеродинамиката, окачването едновременно, плюс факта, че вероятно за движещата система на Мерцедес вече съвсем няма онова превъзходство над останалите, да не кажем, че вероятно може да е зад тях, но нека да не бързаме, разбира се, с тези изводи в работата в автомобилите. Така че има няколко фактора, които винаги влияят за едно или друго представяне във Формула 1, но аз смятам, че тяхната концепция аеродинамична, която е свързана и с промяната в окачването, за което също доста сме говорили, ще бъдат реализирани като скорост на пистата доста скоро, може би около Имола. Аз очаквам едно доста по-силно представяне на екипа на Макларън. Просто когато промениш радикално толкова много сфери едновременно, може да се очаква, че някой път няма добрия резултат веднага. Не случайно, примерно, Ферари, за които се очакваше също, че ще направят предното окачване по урод, защото той има пряко влияние сега върху въздуха, който влиза в тръбите на Вентури, останаха на пушрод, защото Ферари искаха да запазят някои компоненти, работата на самото окачване, възможността да го настройваш. При пушрод е много по-лесно, тъй като самите компоненти, централния амортисьор, примерно, е високо. Ти можеш само с отварянето на капака да направиш някои промени, а при пушрод е долу, тя да свалиш целия нос. Това отнема повече време, не можеш да изпипаш така добре работата на колата. Така че това са предимства, недостатъци в аеродинамиката, пък можеш да спечелиш. Но за мен е много ранна фаза на шампионата, за да се правят те оценки кой как се е справил, кой автомобил ще работи добре, кой не. Но е факт, че Макларън имаха много проблеми с работата на спирачките. Това ги спъна, те не направиха дълги серии в предсезонната подготовка. Общо взето, цялата им програма се разруши. Болестта на Дани Рикардо също оказа сериозно влияние върху това да не проведат цялата си подготовка по най-добрия начин, защото ако щете дори чисто физически само Ландо Норис да работи в подготовката им в Бахрейн, водеше до това, че той нямаше същото темпо, мотивация, ако щете, умаряше се. Така че това са неща, които влияят. Но, пак казвам, да не бързаме, те показаха през последните две години, че вече са изградили един много добър технически екип, който работи добре. Джеймс Ки има страхотни идеи, нали, новия Ньюи в крайна сметка. И аз си мисля, че те скоро, полека-лека, ще върнат формата си, сега дали отново ще се борят за трето място при конструкторите, за победи. Предстои да видим, разбира се, защото, пак казвам, може в някаква най-малка степен, поне това показват са първите състезания, всичко да е пряко свързано и с едно изоставане като максимален капацитет, като примерно работа на задвижващата система спрямо преките съперници, особено Ферари, разбира се. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.